Паричната награда към отличието почетен гражданин на община Тунджа в размер на 500 лева ще бъде дарена за лечението на Петя Михайлова от Симеоново. Отличието бе присъдено посмъртно на Емил Иванов, а неговата съпруга Елена Иванова дари паричната сума. За високото отличие дайна на съпруга му с паричните средства да ви дам за детето, за Петя. За лечение на детето. Сърдечно. Припомняме, че Емил Иванов бе един от най-големите и щедри дарители и приятели на община Тунджа. Всички негови близки и познати са убедени, че той също би дарил сумата в подкрепа на каузата за живот на Петя. Няма човек, мисля, в община Тунджа и тук града, и къде ли не е в България, а и по света, и нашите чуждестранни гости познаваха. Едно обяснение нямам за себе си никога, защо от този свят се отиват най-прекрасните хора. Тогава, когато не трябва. Емил е правил такива жестове, такива дарения. Така се раздава за хората и за община Тунджа, че не мога да сравня всичко това, което той правеше с никакъв друг хуманен социален жест. А още по-пократително е и това, което направи преди малко Елена. Че дали тези пари, които съгласно статута за моралните и материални награди на община Тунджа, действително се полагат за почетния гражданин на община Тунджа. Дари ги за най-новата кауза в общината, набирането на средства за лечението на Петя от Симеоново. Елена, благодаря ти за това. Ако Емил беше жив, е с една ръка. Емил ще да се раздаде целия и за тази кауза.